Здравейте на всички! Днес ще си говорим за код сексуалност в матрица на съдбата. Това е една зона или по-точно комбинация от числа, които са изключително важни за познаване и за качеството на живот на всеки един от нас. И ако вие не знаете какво е това и не сте чували, то препоръката ми е да останете да изгледате видеото до края. Код сексуалност, това са следните три числа във вашата матрица на съдбата. Тук ще ги видите на слайда като едно в центъра, в случая тук числото 8. 2 е отбелязано тук, където пише предназначение за рода и обществото. Това е второто число, което влиза в така наречения код сексуалност. Тук в случая е 7. И третото число е където пише духовно предназначение. Там в случая пише 15. Как да намерите тези числа за вашата дата на раждане или за която и да е друга дата на раждане? Това може да стане последния начин. Отдолу в описанието под видеото, както и в първия коментар под видеото, ще сложа линк към моя сайт, където има калкулатор. Когато влезете на сайта, следва да напишете датата на раждане, за която искате да изчислите и да натиснете изчисли. И съответно ще ви излезе такова изображение на матрицата на човека, за когото изчислявате. Това, което трябва да намерите в нея, са именно тези три числа. Отбелязани тук като 1, 2 и 3. Тези три числа образуват така нареченият код сексуалност. За сексуалността в матрица на съдбата отговарят и други числа, но те не са предмет на днешното видео. Конкретно тези три числа образуват така наречената зона код сексуалност. И тя носи информация за това как вашата сексуална енергия влияе върху вашия характер, влияе върху отношенията ви с другите хора и въобще върху отношенията ви с обществото, с околните, с обкръжаващата ви среда. И когато вие успявате да разкривате тези три числа в положителното им проявление, то тогава вие сте способни да създадете желаните от вас хармонични отношения, такива, които са страстни, с дълбока емоционална връзка, любов, разбиране, хармония, доверие. Когато тези числа са в минус, то тогава това води до конфликти, недоразумения и дисбаланс в отношенията. Защо е важно всеки един да познава своя код сексуалност в матрица на съдбата? Защото познаването на този код е уникален начин да познаеш на първо място себе си и то да опознаеш себе си в такава дълбочина, в която иначе няма как да се опознаеш. Да опознаеш своите емоционални модели, да опознаеш своите вътрешни конфликти, защото това е тайна зона, скрита зона, зона, която ние не виждаме. Това е зона, която е една от така наречените тъмни страни. И много често, когато започна да разказвам за тези енергии, особено като комбинация, като програма, хората отричат и казват: това не е вярно, това не се отнася за мен. И това отричане е съвсем нормално, защото никой не иска да признае своята дълбока тъмна страна, но именно там е неговата сила. Защо още е важно да познавате този код сексуалност? Защото сексуалността и сексуалната енергия далеч не е свързана просто с секса физически. Сексуалната енергия е част от нашата жизнена енергия. Тя е свързана с интереса на човек към живота. И когато тези енергии, тези архетипи, също ги наричаме, са в минус, то човек може буквално да няма достатъчно енергия за живот, да няма стимул, да не намира смисъл. И това са много сериозни състояния. Освен това, сексуалната енергия е тясно свързана с паричната енергия. Нека да изясним, що е то сексуалност. Типично за мен, като коуч в мой стил, е важно, когато използвам дадено понятие, да дефинирам как аз го разбирам и в какъв смисъл го използвам. И в случая сексуалността, по начина по който аз я разкривам пред вас и това, което имам предвид, е енергия, която идва отвътре. Енергия, която ви е вродена, но тя е скрита. Това е скрита част от вашата личност. И сексуалността далеч не е свързана просто на повърхностно ниво с половата функция, с секса, колкото това е дълбока връзка с тялото, с удоволствията, с способността да се чувстваш желан и ценен, с правото да бъдеш себе си, да чувстваш контакта със своите желания и потребности. Сексуалността не изисква одобрение. Тя просто съществува.
Считам за важно да изясним и що е то либидо. Либидото е енергия за живота. Често то се свързва просто с сексуалното влечение, но то далеч не е само това. Либидото е жажда да живееш, да обичаш, да твориш, да търсиш нови неща и удоволствия. Без либидо няма не просто полово влечение, но и желание да твориш, да създаваш, да получаваш удоволствие от живота. Либидото зависи от множество фактори. Считам за изключително важно да изясним следното нещо. Аз съм дълбоко рационален човек и изключително важно за мен е баланса между рационалното и това, което хората наричат езотерично в кавички, макар че за мен по начина, по който аз се занимавам с архетипическа психология, с нумерология, няма нищо езотерично, а това са неща, които са по-скоро психология. Но все пак, ако вие ги приемате като езотерика, то за мен е важно да наблегна на баланса. И изключително важно е, ако човек има сложности с либидото, има ниско либидо, то тук да не разчитаме на това, че единствено и само чрез работа с числата и чрез матрицата може да се реши този проблем. Защото това би било неправилно. Защото върху либидото влияят множество фактори. Върху него влияят психологически фактори. Това могат да бъдат проблеми в отношенията с партньора, неблагоприятни битови условия, стрес, депресия, тревожност и други. Върху либидото влияят хормонални фактори. Върху либидото влияят физиологически причини, като лошо самочувствие, прием на определени медикаменти, които могат да го потискат. И преди човек, така да кажем, да прехвърли отговорността в кавички на това да повиши либидото си единствено и само на числата в матрица на съдбата, е редно да се проверят всички тези други фактори, за които споменах, и едва тогава да може, нали, да се твърди, че единствено и само това, което не е направено, е да се възползват от подсказки от числата. Но нещо изключително важно. Подсказките от числата са огромен помощник, огромен плюс в съвместната работа с другите фактори. Тоест, ако вие се възползвате от тази информация, която ви дават числата и работите с нея съвместно с справянето с другите фактори, то резултатът би бил в пъти по-добър от това, ако не работите с числата. Тези числа в матрица на съдбата, трите, които формират сексуалния код, едно от тях е свързано с манипура чакра. Освен това, в матрица на съдбата има и други числа, които стоят на втора чакра, сватхистана. И когато човек работи с тези числа, с тези енергии, той може да повлияе положително на своето либидо. Но пак казвам, това не следва да се превръща в някакъв такъв единствен фактор, а следва да се проверят и всички други фактори, които имат значение. И ако има отклонение на здравословно ниво, то разбира се, че с тях е важно и нужно да се работи. Тези три числа, които наричаме код сексуалност, се разглеждат както самостоятелно, така и в комбинация. И в комбинация те образуват така наречените програми. Комбинациите се четат последния начин. Първо числото, което е отбелязано с 1 на снимката, второ числото, което е отбелязано с 2 и трето числото, което е отбелязано с 3. В нашия случай, примерно, това ще бъде 8, 7, 15. За да не бъде така съвсем голословно, ще ви покажа на примера на една програма, как това се разкрива в живота на човека. Но ние за пример ще използваме друга програма. Не тази, която е на снимката, тъй като тази не е чак толкова често срещана. Ще използваме комбинацията 7, 14, 21. Тоест, ако в центъра се получи 7, на числото 2 се получи 14, а на числото 3 21. Това е сравнително често срещана комбинация и за това ще кажа няколко думи за нея. Тази комбинация говори за това, че за този мъж или жена, без значение, сексуалността е спектакъл с много роли. При това режим сексуалност. Такъв човек изследва себе си, като сменя състоянията си и го привлича възможността да вижда реакцията на партньора си при смяна на своите състояния. Близките може да го считат за непредсказуем, но всъщност той е много чувствителен човек и за него е важно да преживее себе си в пълнота, без забрани и без наложени роли. Важно за този човек с програма 7, 14, 21 е да се учи да говори открито с партньора си за своите желания, да не използва намеци и заобиколни пътища, защото ако остане неразбран, се появява силно раздразнение, настъпва отдалечаване и раздяла.
Нека да дадем няколко примера за сексуалността като интерес към живота. Казах ви, че сексуалността има различни, така да кажем, проявления. И сексуалността се проявява като сексуалност в отношенията, но сексуалността се проявява и като интерес към живота. И сега ще ви дам два примера за това как тези числа в код сексуалност се проявяват като интерес към живота. Когато ние разглеждаме тези числа като интерес към живота, тогава ние ги разглеждаме самостоятелно, не като програма. Тоест, 1, 2 и 3, те са три отделни числа. И сега ще ви дам пример с 10-та енергия. Тоест, ако на 1, на 2 или на 3, без значение на коя позиция от тези трите, при вас стои числото 10, то за вас сексуалността е усещане, че живота е празник, игра и приключение. И сексуалността се включва тогава, когато вие живеете тук и сега. Когато изпитвате любопитство към живота, когато се задавате въпроса: а какво ще се случи, ако опитам? Нека да дадем кратък пример и с седма енергия. Какво означава седма енергия? Ако на едно от тези числа, на една от тези позиции, 1, 2 или 3, при вас присъства седма енергия, тогава за този човек сексуалността е страст, огън, хазарт. За него е важно не просто да има отношения, а да побеждава, да бъде привлекателен, да бъде желан, да доминира. За него е важно, че е успял да покори някой, другия в случая, неговия партньор. Това е човек, който чрез гласа, походката, стойката, погледа показва своята сила, ресурс и сексуалност. И сега най-интересното може би за вас. Как да получите кратка, но ценна подсказка от мен за самия себе си. Нямам никакви планове в видеото да разглеждам всички числа от 1 до 22. Но пък, за сметка на това, вие имате възможност да получите кратка, но ценна подсказка за самия себе си. Как да стане това? Първо, харесайте видеото и се абонирайте за канала ми, ако още не сте го направили. Второ, отидете на страницата с моя калкулатор, която ще намерите в описанието под видеото. Изчислете там датата, за която искате да изчислите, предполагам най-вече вашата. На картинката това е отбелязано с едно. Жълтото по края кръгче, т.е. вътре то е жълто, по края аз съм го оградила с червено, за да е ясно видимо, и пише над него числото 1. Това е центъра на матрицата. Вижте кое число стои там и напишете това число в коментарите под видеото. Като отговор на вашия коментар, от мен ще получите кратка, но ценна подсказка. А за да се запознаете по-подробно със своя код сексуалност, за да получите препоръки за това как да разкриете своите енергии в положително проявление, да извлечете максимални ползи, заповядайте на лична консултация. Може да се запишете, като ми пишете в Телеграм или на имейла, посочен в описанието под видеото. Вие ще получите не просто разбор на вашите числа, но и много подаръци, практики, да споделите това видео с други хора, на които може да бъде полезно. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!